Аз пиша още от гимназиалните години, но това са били ни плахи опити. И някак си избухнах преди 6-7 години, като се роди първата ми внучка. И започнах да насочвам посланията си към нея, после и към следващите две внучета. А съвсем целенасочено от 2-3 години пиша стихове за възрастни. И ми доставя голямо удоволствие, понеже ме беше срам и ми беше неудобно. Първо ги показвах на най-близките, после се осмелих да ги пусна и във Фейсбук. И по коментарите на моите приятели разбрах, че докосвам душите им, докосвам сърцата им и често предизвиквам сълзи. И както всички, и аз така си имам своите радости и тревоги. Казват, че щастливия поет мълчи, но аз написах и стихове, от които съм също много доволна и съм посветени на ролята ми на баба. И най-важната. Най-важната роля. И всъщност внучетата ми станаха стимул да излеза пред обществото. И така излезе моята първа стихосбирка. Да, която аз с огромно удоволствие държа в ръката си. Това е Душа мозайка. Първо искам да отбележа факта, че корицата е много семпла, но в същото време изключително стилна. Нека обаче преди това да ми кажете за самото съдържание. След това ще говорим и за естетическото оформление, художественото на книжката. Колко стихове съдържа тя? Книжката съдържа 44 стихотворения. И са посветени на различни мои преживявания. Няма художествена измислица и който ме познава добре ще открие мен точно във всяко едно стихотворение. Аз докато си пишех във Фейсбук, Катя Кирянова ми написа, стига с това писане във Фейсбук и аз доста се шокирах. Време за издаване беше следващото изречение. И благодарение на нея и на нейната упоритост и на моята упоритост също и на желанието ни, въпреки пандемията, за 5 месеца книжката се роди и много хора казват, че имат това име дългогодишна мечта. Моята е много млада мечта на 5 месеца и успях да си осъществя. Сега, освен, че има включени стихове, освен, че корицата е прекрасна, вътре има и илюстрации, които са към всеки един от стиховете. Кой всъщност се погрижи за оформлението, за дизайна на книжката? Понеже не умея много добре да рисувам, но имам добри идеи според мен. Казах всичко това на сина ми, Любен Юруков, и той с голяма радост и удоволствие пое оформлението на книгата. И аз искам много да му благодаря, че успя да се справи толкова добре и е много грабващо още от началото. И наистина е грабващо, наистина е интересно, свежо и като самите стихове. Това са нещата от живота, така ли да разбирам? Вътре, да, между тези две корици това е вашия е живот. Това е мозайка, защото моята душа е представена тук чрез различните стихотворения. И просто реших, че имам какво да споделя с хората. Не всеки се осмелява, особено да предприеме така решителна крачка на 60 години.